Започваме специален влог, наречен на масе в Калфа. Сега, тук има един от главните алкохолици, главен герой, той е много спокоен. Съм микрото и съм хиптен спокоен, защото не съм на масе и ми е всичко точно. Този и той не е на масе, от тук е на маса. Ей, маса, какво става, маса? Те искат да звъним на Геци. О, още маса! Още маса! Още маса! Пусна се откъде си така ще е. Уау! Масата, ето го масата, излиза. Дай го капа да готова да се мери. Добре, ей сега. Чай, това ще е толкова малко, това няма ли едно цял педал да то. Стига. Знаеш какво ще... Ей така ще правим. Аз с бриличка. Ей така ще правим, ще сложим така отпреде и ще гледаме. Ето масето. Същето масето. Същето масето. Това от него е телефон по принцип, ама пак същето масето. Я, бе, какво става? Нямаме, ако ще правим 15 къде. Сега с малко ти дам и на те. Час кафа на тази пазарова. Добре, как ще се... Чай, че то мога ме притесня. Масура. Йоу. Здравейте. Добре. На масе до кафанда. Брат, това няма много експортни тилци. Дай. Бе, тилци, брат, това ще е 10 минути клип. Дали лъч? Много. Добре. Аз ще мога качвам. Ай, ще го спирам. Така, чакай да кажа какво имам да кажа. Здравейте. Сега това представлява ходен до кафа. От кое копче това не? Да. Добре. На масе в кафан в този час. Скипнахме малко от пътя. Сега влизаме в тъмната гора. На масето. На масето. Чувате ли гласовете? На масетата. Тъмната гора на масетата. Така ще е кръст. Ей го бат Санди. Ей го бат Санди пия. Чувате ли ми, Да, бе. Ей го бат Санди. Бат Санди бирата. Тодорович масето. Същето масето. Същето масето. И бат чай, че помисли този храт за куч. Чуваш ли гласовете? Хайде по-бързо. Сега ги снимам, чай ги снимам. Не снимам пола. Хайде, давайте, прескачайте, искам да видя масарата как ще прескочи. Същето масето, ей, бей от тук. Същето масето, пола да прескачи. Давай, съше масе, давай. Давай. Съше масе, давай. Давай. Масето, браво. Давай, същето. Сашо биват. Браво. Как е това? Ама, си. Влизаме в кафа. Масето влиза. Ще ви... Бара. Микрото. Масенце, как сме? Ще има ли още? Ще има ли още? Намираме се в този дворец и казвам едно. Масенцето. Да. Жалко е, че никой не подозира, че този е напише. Аз искам да взема нещо. Как е една минута, бе? Добре. Заповядай. Мерси. Хайде да продължим. Ебам се. Сега ще останаме ти обиколи целия манастир. Ти нещо не знаеш ли? О, не. Лошо ли е това? Да, има гледах в момента. О, не. Здравейте, господа. Внимание, не Балачонки на пуснете. Балачонки на пуснете. Сашо тортата ма видя. Кой е то?
Ага. Давай да ме поздрави. Ти ме аз ще чакам. Аз съм риболовник. Аз какво ще си взимам? Не знам какво ще вземеш. Сега в момента ще покажем дали на Сашо схемата още бачка с мини Константин. О, да. 5 лева пюрели, които са. Пюренца ли ще хапаш? Крейзи, ама няма лъжички, факет. Фак да ще взема. Чакай, елате, да направим още един. Ма, това стана много такова продължение. Леко, си пакал фон. Здравейте. Няма какво да търсим тук. Колко време стана? Абе, 3 минути ли, Еми, не, ще го слагам така в капката. Нали, бе? Добре, ай, кажи чао. Чао. Трета част на масенцето. Заглавие. Трета част на масенцето в Калфон. Мале, като стоял. Лейло. Не толкова лоу, не толкова. Мисля, винаги така не се показват нещата, но все пак не се прави, че снимаш. Виж тиша. Аз трябва да си взема нещо, ще. Ай. Нещо сладко искам да. По-сладко. Вижте и яйчица. Дъвки ми трябват. Вземам големи или малко? Много пари ще дам. Взем това. На мене ще ми вземеш едно стъпче. И ти ли искаш? Че нямам пари. Нямам пари. Как беше сега? Стар ти маркираш. Да, след сбарквало. И сега също е след. Браво. Как може? Какво се изпърдява? Не знам, брат. Виж тази леличка за Аз не го нарича, зато си валя личната шарка. Мале. Ей! Това не кое яйце, бе. Мале. Майко. Мен ми замири се. Много, бе. А тук е микрота ето там. Верно, бе. Микронците. Да кой е при него? Мене дай ръбега на това мога пише. Я ме отвори. Да ти отворя? Отвори. Снимай как ме отвори. Ето виж. Той отвори, той е жентално. Ще се затвори, нали? За мен. Не, това е много с много крем, не може да стане. Може да стане с месото. Колко минути стана? Почти 3. Еми, браво. Кажи лека вечер на хората. Къде е лека вечер? Не сега почнахме. Но много дълго ще стане видео. Искам да цъкам да включи. Не, бе. Играем ли машинки? Ало, да, също. Бях ти умелен, друга крем, това е шоколад за лев 50 с служили. Черен хуй. Я дай го това. Шоколад за лев 50 с служили за 0 крем, майка ще. Ти каза шоколан. Ми добре да съм те дал шоколад. Той каза шоколан. Шоколан ли е? Наркоман. Как наркоман, бе? Аз съм трево, ман. Лович. А така, какво правиш ти там? Лович. Виж, не сгаза. Она там отзаде е бяло. Май се е бяло, май. Къде? Там. Там отзаде она в бяло. Че ходиш ли да я праскаш? Песпото. Дай толкова вкусно. Няма вкусна, но май. Мръднете.
И ми взема по колко ми взят на толкова само, леси 20, майка и лева. Но... Бал, продължавам с шоколад. Ще бях вземал масло. Да, тук на ще ти задати по-ефтин с моя тарик. Я тичай като Соник. Много паем, много паем. Аз съм Соник и тичам като Соник. О, не. Никато. Аз. Дороче. Вкусно ли? Да. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Аз мога да отговоря за него. Иска да стане дилър. Дилър? Дилър иска да стане, знам. Искаш да станеш дилър на трава? Не, А, на кока. на кока? Кажи какъв искаш да станеш? Искам да стана. Ако това лудия гъпне още няколко масета, усещам как ще отиде до езиката, ще разбие химичната лаборатория и ще почне да си бърка долата знам. Ще почне да прави кристалче. Така ли? Алто, дойде. Да обелим на слънце. Ау! Дойде. В научната му и лаборатория. Да. Ще те питам дали има уран, ще ме направим радиоактивна бомба. Атомна бомба ще ме направим. На Сенце, защо ще се забързал така? Иди по-бавно. Защото мога да го позволя. Така ли? Да, отиде там долу. Ти за кой се представяш? Сашо Метал. Сашо Метал. Ей, Тодорович. Ей, Шпагата. Ей, Рамбо. А я кажи, коя е нашата група? Тропа. Ей, Катакомби Рекърд. А, така. Катакомби Рекърд. Рекърд. Катакомби Рекърд in the map, motherfucker. Като комби рекърд. Трябва ми бия. И на мене ми трябва пира. Алкохол! Искам да представя всички, които се представят като рап изпълнители някъде. Мерси, че правите така музика. Ние тук като комбите ще продължим това. Няма да се оставим и ще направим рап музика в България, защото вече няма. Да еба тия секти, брат. Той ми е яка песен, пусна брата, ама върни олдскула, бе, майна. Къде е олдскула, бе, майна? Нали това се бехме навили да правим? Олдскул, бе, майна. Fuck it, нема олдскул. И какъв е извода? Здравейте! Казвам се... Навка. Ям круасан с шоколад си представям, че ям нещо смърска, защото им правим вкусна лайга. Тодорович, аз качай като Бъкс Бъни. Ле, защо така правиш сега? Аз не говоря като педал. Ма не, верно. Нещо ти има. На мен? Говориш като бабен. Като що така сега ме обиждаш? Аз Защото какво съм направил? аз съм глупав и то говори като бабен. Прави ли се, бе? Прави ли се? на това. Какво се правиш, бе? Аз мисля, че си бабен, бе. Така ли? Шоколад остана само лебето. Саша, Да дава лебето. голям си куче, да. Мерси и ти. Това ще отлеска, момченца. Кажи чао. Get to plan, motherfucker, forever. Ей! Косъм, че това е да си напуша едно дупле. Косъм, че това е. Marijuana.